Днес почитаме и Трифон Зарезан, известен още като Трифонов ден. Това е празник на всички кръчмари, винари и лозари. Трифон Зарезан е сред най-обичаните и почитани празници, предшестващи идването на Баба Марта. Денят на лозаря има древни езически корени от времето, когато по българските земи са живеели траките, а пролетните тържества в чест на бог Дионисий са отбелязвали с особено голяма пишност. Православната църква чества празника на 1 февруари, посвещавайки го на свети Трифон, лечителят мъченик, който през 248 година е осъден и посечен заради силата на вярата си и категоричния си отказ да се отрече от християнството. Векове обаче, по стар обичай, на 14 февруари във всички краища на България се зарязват лозята и се приготвят специални трапези в чест на светията.